Здравейте! В това видео ще ви покажа най-бързия, лесен и сигурен начин да променим сорта на лоза чрез присаждане през лятото. Много от случаите, когато използваме тази техника за присаждане, имаме сигнален грозд върху присадения литораст още същата година на самото присаждане, като дори не е нужно да примахваме старите кордони, а може да запазим реколтата от грозде до следващата година, когато тези присадени литорасти ще отгледат една реколта от грозде. Може да запазим и двата сорта грозди върху лозата, подобно на съседните лози. Гледайте внимателно видеото, защото тайната на успешното присаждане на лози се крие в финните детайли, които за съжаление много лозари пропускат. А на трима от вас, които изгледат видеото до края, ще подаря 3 лози от любимия ми сорт грозде. Когато присаждаме стара лоза върху асма, през пролетта трябва да запазим няколко литораста, които се развиват от заспали пъпки по стъблото под носещата конструкция. И когато те станат с дебелината на молив и се втвърдят достатъчно, върху тях ще направим и самото присаждане. Само че при доста лози, особено при по-старите, тези литорасти се развиват на по-късен етап и много закъсняваме с самото присаждане. И преди да ви демонстрирам най-надежният начин за присаждане на лози и да ви покажа впечатляващите резултати, първо искам да ви върна малко назад във времето, още по времето на пролетната резидба, за да ви покажа как да си подготвите и самите лози преди присаждането. Нужно е само да запазите един или два едногодишни литораста с по 2 пъпки. От пъпките им през пролетта много бързо израстват буйни литорасти и може да направим самото присаждане на доста по-ранен етап. Препоръчително е, когато присаждаме лози върху асми, да правим самото присаждане под носещия тел, защото когато присаждаме прекалено високо, ятъра много лесно чупи зелените филизи. А ето тази, която е присадена отдолу, я привързвам по стъблото на асмата. По същия начин практикувам и когато присаждам лозите в лозито. Правя присаждането отдолу под първия тел. Върху тази асма имам само един млад литораст, който се е развил от заспалите пъпки по стъблото. Затова ще присаждам отгоре върху литорастите на плодната пръчка. Най-важното е в младите литорасти вече да имаме образуван камбиален слой. Това е този белия пръстен, който ви показах преди малко. Също така трябва да ослепим и пъпките, които остават отдолу по литораста под мястото на присаждането. Добре е, че на тази асма литорастите са разположени хоризонтално. Този начин ще ми е много по-лесно за в бъдеще да привързвам филизите, които покарват от калема. Сега правя разцеп в средата, успоредно на пъпката. Калемите, които ще използвам, са от черни вдървесени литорасти, които съм ги отрязал от лозето през зимата и се съхраняват в хладилника по определен начин. Може да гледате видеото в канала. Сега започвам да си подготвям и калема. Използва се черен дървесен литораст,
който се поставя върху зелен литораст. Затова и този начин на присаждане се нарича присаждане на лоза черно върху зелено. Вижте колко свежи са се запазили калемите. Искам да ви покажа още един вариант как може да си подострим калема. Клина се прави или успоредно, или перпендикулярно на пъпката. И при двата варианта имам еднакъв успех. Важното е обаче как ще поставим след това калема вътре в разцепа на зеления литораст. Затова гледайте внимателно. Това е изключително важно нещо. И двата, може би, най-важни детайла при присаждането на лози, това са да спазваме последователността на пъпките. Ако пъпката на зеления литораст е отдясно, следователно пъпката на калема трябва да е отляво. И следващото нещо е да направим добър контакт на камбиалните тъкани. Най-добрият вариант е, ако калема е дебел колкото подложката, тогава имаме контакт на камбиалните тъкани и от двете страни, но ако калема е по-тънък, трябва задължително да напаснем корите на калема и на подложката поне от едната страна. Тук го резултата. Литораста с колко култуци и реса. Съседната лоза, присъдена по същия начин. Сто процента успеваемост. Сорт Аватар, сорт Емир. Крием още едно, което е доста по-изостанало в развитието си. Тук имам още едно от сорта Емир. Сега ще махна култуците, за да може този основният литораст по-бързо да се качи отгоре върху асмата. И разбира се, трябва да го привържем, защото вятъра много лесно ги чупи. Това е и причината да предпочитам да присаждам асмите ето тук отдолу под носещият тел. Защото, както вече казах, вятъра много лесно ги събаря и ги чупи, докато не са калцирали още тук на спойката. Сега трябва и да развържа, защото доста са се впили вече калемите. През последните години използвам от този еластичния найлон, който успява доста добре да се разтяга по време на израстването на литорастите. Почти винаги при този тип присаждане черно върху зелено имаме и сигнален грозд. В горещините не винаги
успяват да се оплодят зърната и доста често остава в това положение. Много хора дори примахват голяма част от грозда и оставят само няколко зърна, за да могат да проверят дали сортът е точно този, който желаят. Искам да ви покажа и тук тези присаждания. Тук колко дебело е станал. Искам да ви покажа и двата, които не са се хванали. При този метод за присаждане на лози имам почти винаги 100% успеваемост, но когато поръчам калемите от чужбина и изсъхват, така че слагам няколко присадки с различни сортове. Ето още една присадена лоза, само че на тасмата. Искам да ви покажа литораста, сигналния грозд и начина, по който съм го укрепил, за да не се счупи от вятъра. След това също ще бъде и доста сложно да го положа да легне върху телената конструкция без да се счупи. Ето я и тази. Така че лично за мен това е най-сполучливия метод за присаждане от всичките техники, които съм ви показал във видеята ми. Разгледайте плейлиста. Искам да ви покажа и плодните пръчки, които оставих през пролетта от същите тези асми, които присадих. Колко много реса вече имат, въпреки пролетната слана, която ослани първите пъпки, и градушката, която падна преди няколко дни. Статистиката ми показва, че видеята ми са гледани до край предимно от абонатите с членство в канала ми, както и разбира се от най-страстните лозари. Затова и оставих подаръците за накрая. И понеже на всички абонати с платено членство в канала ми всяка година изпращам по 3 лози от изключително редки и скъпи сортове грозде, тези подаръци този път ще са за останалите, които нямат възможност да подкрепят канала ми с членство, но все пак винаги гледат видеята до края, оставят един лайк и коментар. С това напишете ми в коментарите от къде гледате моите видеа, от кой град, и на 3 от вас на случайен принцип ще подаря по една лоза от този сорт, като ще ви донеса подаръка лично. До скоро!